Добро утро, бе, колежке! Знаеш какво добро утро ще дам, бе? Ви как ме изгъх толкова странно 7 часа сутринта и почивен ден, аз да снимам и да се срещам с някои хора. Да. Депресия фанах, депресия. Каква депресия? Тук му викат с новите години, аз трябва да получа депресия. Аз тук имам неща да правя. Спрете да брънкате! Ами станете вие водещи! Добре, 3, 2, 1, екшън! Здравейте, аз съм Лия и рамката Тим. Аз съм на Ивановец. Днешната емисия е извънредна и в нея ще видите честването на 147 години от освобождаването на град Твърдица. В този репортаж ще интервюираме госпожа Гвоздейкова Златева и господин Корнелев. И госпожа Ваня Дечкова. Приятно гледане! Здравейте, аз съм рамката Тим. Аз съм на Ивановец. Днес сме в община Твърдица, където се състоя честването на 147 години от освобождението на град Твърдица. В този репортаж ще интервюираме госпожа Гвоздейкова Златева, господин Корнелев И госпожа Ваня Дечкова. Ще ви представим и снимкови материали. Приятно гледане! Госпожа Гвоздейкова Златева. Преди 147 години руски войски преминават през Твърдишкия проход и освобождават Твърдица от османско иго. Днес живеем в друго време. Поколението с по-модерно мислене и с друг тип емоционална оценка на събитията. Но винаги в подобни моменти словото преодолява различията и обединява хората. Ако имахте възможността да приветствате военната част, влязла в Твърдица, какво бихте казали на освободителите ви? Напълно съм съгласна с вас, че живееме във време. Поколението е с по-модерно мислене, с друг тип емоционална оценка. През призмата на времето и съвременния свят и друг път съм мислила какво бих казала на хората, пред чието подвиг и саможертва се прекланяме. Със сигурност, ако живеехме в онова време, признателността ни щеше да е голяма и емоцията също. А в наши дни признателността е не голяма, а огромна. Защото знаем какво би било, ако тези герои не бяха дали живота си за нашата свобода. Знаем какво е да живееш свободен и да имаш свободата да избираш, да търсиш отговори, да имаш мнение. Ако днес посрещах военната част, влязла в Твърдица преди 147 години, бих благодарила на подареното бъдеще, защото нашите освободители са направили именно това. Подарили са ни бъдеще, моето, вашето и на децата ни. Благодарим. В тези драматични събития участват и наши съграждани. Някой има впечатляваща биография. Общинската администрация има ли идея животът и делото на тези личности да получат популярност? Да, аз съм от хората, които смятат, че за да имаме смислено настояще, трябва да познаваме добре и миналото си. Твърдица има своите герои, има своите личности, които трябва да познаваме и с които трябва да се гордеем. Общинска администрация работи по няколко идеи, свързани с популяризирането на техния живот и дело, но по-конкретно мога да ги споделя на по-късен етап. Нашата медия излъчва сред най-младото население на Твърдица. Вие сте нашият първи извън училищен гост. В този тържествен ден направете пожелания към учениците и учителите на средно училище Неофит Рилски. Благодаря за възможността. Искам да кажа, че в мое лице и в това на екипа ми винаги имате верен съюзник. И в контекста на темата за бъдещето бих искала да бъда близо до младото поколение, на Твърдица и на тези наши срещи да бъдат по-чести. От сърце искам да пожелая на учениците от средно училище Неофит Рилски да бъдат здрави, да бъдат старателни в учението и свободни в мислите си. Нека не забравят, че няма цел, която не могат да постигнат. А на учителите, които според мен са героите на нашето време,
с уважение към труда и професионализма им. Пожелавам им здраве и вдъхновение. Много благодарим за вас. Какви чувства изпитвате в деня, когато отбелязваме 147 години от освобождението на град Твърдица от турско робство? Ами, това е една паметна дата в историята на град Твърдица и преди всичко първоначалните чувства, които бликат са естествено чувства на признателност. Няма как да ни бъдем благодарни в този ден на жертвите, които са дадени за нашата свобода, но и не на последно място няма как да ни бъдем и отговорни и длъжни към тези хора за това, че са ни дарили тази свобода и трябва да я пазим, да я съхраним и да я предадем към вашите поколения. Ако притежавахме машина на времето и днес можехте да присъствате на събитието от 14 януари 1878 година, какво бихте казали на руският отряд, преминал през Твърдица? Сигурно в този момент, имайки предвид колко време сме били под робство и под източество, може би нямаше да мога да говоря от сълзи, може би от сълзи на радост, на възторженост, но и най-вероятно и от тъга за жертвите, които са дадени по време на тези събития, но най-вече благодарността за всичко това, което се случва, ще бъде на първо място. Благодаря, довиждане. Какви чувства изпитвате в деня, когато отбелязваме 147 години от освобождението на Твърдица от турско робство? По принцип, чувствата са много смесени. Когато става въпрос за руските войски, определено за възхищение. Защото, само си представете, в ден като днешния, с толкова много сняг, да преминаваш Балкана, каква воля, какво мъжество трябва да ти бъде необходимо, за да го направиш това нещо. Така че определено се възхищавам. А иначе изпитвам гордост от това, че след толкова много години, въпреки всичко, макар и с подкрепа, България и българите са намерили сили да се върнат на световната сцена като нация, като държава. Ако притежавахме машина на времето и днес, можехте да присъствате на събитието 14 януари 1878 година, какво бихте казали на руският отряд, преминал през град Твърдица? По принцип, във всички случаи, при посрещането ще да ни кажа добре дошли. Може би, както по стара българска традиция, с хляб и сол. Ако имах възможност да се намирам в челните отряди, при челните отряди тогава, когато започват форсирането на Стара планина, за да преминат през нея в това студено време, сигурно щях да изразя възхищението си, така както го казах в предната точка. Моля. О, добро утро, бе, колежке! Здравейте, аз съм Иван Потатин. Аз съм